Кандидатът за кмет на София от НДСВ Владимир Каролев днес раздаваше лупи на минувачите край паметника на патриарх Евтимий, за да видят избирателите къде точно е неговият номер 45 в дългата 120 см бюлетина. Вижте, това е истински размер на бюлетината. ГЕРБ, такова нещо ще карат са хората да гласуват. Вижте колко е голяма. Ще им дам да гледат къде е номер 45 и на всички софиянци, защото ако искат нещо да се промени в София, трябва да гласуват за мен и за моите колеги. Каролев беше приготвил лупи за председателя на Върховния административен съд, за председателя на ЦИК, за омбудсмана и за главния прокурор, заради решението кандидатът, подкрепен от НДСВ в Аврен, да не бъде допуснат до изборите. За първи път в новата история на България ЦИК взима решение с просто мнозинство. Това е за първи път. Огромно нарушение. Лупа имаше и за досегашния кмет Йорданка Фандъкова, защото за 4 години не е открила нито едно нарушение в общината. Каролев се разходи и по софийските улици, за да провери дали са чисти.